Какво става, хора, аз съм Бошко. Както и мен, това е един Squad Building Challenge. Естествено, имаме два информа тук и моят състав. Погледнете ми състав. Така, един, двама, трима. Ще дам четирима. Не, всъщност ще дам трима състава си. Ама ще дам и някои добри, които сме се падали с Untradable. И доста ще жертвам в момента. Даже ще жертвам и Fabregas, който ми се падна и мога го ползвам още. Но в момента аз ще жертвам сериозен си отбор за този пакет. Tradable Team of the Week Upgrade. Една карта, която може да бъде. Трейдабъл. И то нещо да ударим, защото ако нищо не ударим над 20к, поне за да си възстановим отборът или нещо, което наистина да избием, аз не съм получил няма правил скобени чаленджи и просто ще си играя играта, ще спечеля коин си, пак ще си направя отбор. В момента това го правя заради вас, защото искам просто да пакна този пакет и наистина имам необходимите играчи, но се чудя да жертвам ли толкова много. Паднахме с два информа. Едините го направих един информа, той ми се падна преди половин час. Аз чудо сега да го направя ли? Хора, мисля, че съм готов. Каквото става пък с наградите от Squad Battle следващата седмица, ще си възстановя отбора. Така че, надяваме, че може да ударим нещо. Добре. Един готим водовик. Ако се пая някаква шитня, тая камера ще пострада. Сега, ако нищо не ми даде. Добре, това кой е? Данте! Добре, това не е толкова зле. Look up! Yes! С нея му избим парите си направим отбор. Ако е 30к, е много добре. Добре, Данте ни се пада, доволен съм. Супер доволният. Да видим сега колко струва Данте. 100к! 27 000 coins, кой ти ги дава? Ма той май не се продава. А, продава се. Добре, хора, пускам го за 20... Оба, чай, поправя, бе. Добре, пускам за 2500 coins. Добре, това не беше толкова зле. Пускам го да се продава. И сега видим кои играчи са ни останали от отбора. Фан Team of the Week Player. Това ми е третия Team of the Week, между другото. И да, сега, да си видим отбора, който е станал супер шит, като гледам. Повенето играчи... Малко тогава съм ги махнал да яма. Добре. Чакай, не е ни. CB. Така. Тук Кабрал ще е. А на врата аз нямам кой между другото. Някакви силвари. Някакви силвар пич. Става за CDM. Имам ли някакъв? Имам някакъв. 182 отборът. Те повинни така ще се отиши, така че сега ще им ги остана на местата си. Връщаме си местата на старите играчи. Не е толкова зле. Не е толкова голяма загуба, не е толкова хубаво, така че аз съм доволен. Така. Чакай. Добре, това е отбора за сега. Жертвах тримата играчите си и бая и тримата резервите си. Така че се надявам този клип ви е харесал, наистина много. Беше ме страх да вложа отбора, много направих, все пак избихме май половината пари, не знам. Но дано нещо да избием накрая и дано този пич тук се продаде Данте. Не стига, че си давах и двата информа. Пък, ето. Та това беше клипа, няма да хареса, ако така може да харесате и се абонирате за канала ми. Ако искате още такива Squad Building Challenge, може да харесате клипа и да се абонирате. Всичко долу в описанието. И това беше от мен и наистина се надявам клипа да ви харесал. Това направих заради вас и до чуване.